И здравейте, пичове, аз съм Даркматък, днес продължаваме с поредичката ни на Hogwarts. Ако искате още такива видеа като това, абонирайте, лайквайте и пишете коментар, ще да мога продължаваме да има си така готини клипове. Ако може малко да се оправят текстурите на играта, няма да бъде след. Искам да запна тази котка да речета нещо. Да, почва да бега котката. Да запна. Малко да се оправят графиките, нали? Прегледаме. На нашата приятелка Найтито. Най. Ай, другарко. Да, взех всичко. Разбрах какво иска да кажеш по тъй ще бъде магазин. Perhaps today is the day I finally pick one. Да, какво става, бе? Някакъв всички хора са стреснати. Какъв е този трол? Да е трол, някакъв великан. Таласъм. Някакъв червен. Всички го бият. Бомбарда. Закарайте го далеч. Тук има още един обаче. За тия тролове. Контрол трябва да му дължа на атаката. Минус е на избори. Ще да спръгнутям трол така. Древната магия. Look, he's faltering. Took him long enough. We need to make sure he stays that way. Ще го спрям. Ще го спрях. Това е гнусният трол. А да предадем древна магия. Взривих. Правих на пушек само този трол. Goodness! A second troll! Втори трол. Did you two take on a fully grown troll? Сами се справихте с този трол. I suppose so. It's all a bit of a blur, to be honest. Merlin's Да, малко ми е beard. странно. Are you all right? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Nerve like that. The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, officer. Да им помогнем Singer. тя. Officer Singer. Офисър And Сингър. thank you, again. Род Сингър. А той е нещо като полицайка да имам. Това трябва да правим. Репаро ли? Hello there. A moment if you would. I will see what he wants. Просто схил. Трябва да правим тая къща. Хората си живееха в нея, а сега унищожиха без да искам. Ето троловете го унищожиха всъщност. Така всичките букуци Lucky they бяха didn't do more. бутка за вестници. Там масичките One нещо. less thing for Officer Singer to worry about. Revelio. Още една страница. Accio. Ние трябваме репера. Reparo. Да оправим и статуята. От древния магиосник. И тук така малко. Да ги наместим тая будка, която беше
Друго трябва да направим. Repairer. Ah, good, isn't it? Добре. Правим картата. Още нещо, обаче имаме. Revelio. Те с кашончите е това. Само тя ни останаха. Repairer. Са подредят. Всичките работи, така как ме пакетирана котка. Това е странно. Отива да си приказвам с магазинера. Един магазинер We идва. were just talking about you. Ако си говорихме да трябва. Що за мен, бе? Един Августов Hello, Хил. sir. I don't believe we've met. Не мисля, че сме Allow се me to срещали. introduce myself, Augustus Hill, clothier extraordinaire. I should like to Човека, thank you който for прави your дрехи. remarkable bravery in fighting those trolls, and not to mention your Да, help много in сте restoring смели Hogsmeade to its и че ни rightful помогнахте. state. I was Да го happy върнем. to help. Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I Заслужаваш think ордена на something Мерлин. much more useful. Нещо I по-полезно. own Gladrag's wizardware, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were. Да, кажем, че ще Life-saving защитават. protections. And as I suspect Дрехи. this won't be your last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes, in thanks for what you did today. Добре. Thank you, Да Mr. благодарим, Hill. че ни That's даде very дрехи. generous of you. It's the least I can do. Да, той е най-малкото, Now, което мога да let's направя. try this on for size, shall we? Plenty for your perusal today. Take your time. Той иска да го даде тя. I'd say that looks as if it was made for you. Сега е било направен за мен. Да, то сега ме учи, че трябва да се променям дрехите. Но сега идеята е, че не сме си променяли дрехите. Аз печага доста смених. Appointed. Каква е разликата между тях сега? Ще има пази повече. И пак не е нещо, кой знае какво красиво. Господин, приключих I се. suspect you have a sharp eye for fashion. What an extraordinary introduction to Hogsmeade. Да, добре се I would say справиш. that we, and you in particular, Да ударим по have една earned at least бутърбиер. one butterbeer. Shall we head to the Three Broomsticks? Да ходим ли до... Sounds like a good idea. Wonderful. Just down this way then. Точно по този път тогава. Revelio. I sell even more battle-worthy items. Пират драк с манекен. Да, мода не са You're most манекените за welcome to битки. peruse my shop at your leisure. Ай, господин, съжалявам, ама нямам сега време да си купувам. Той не че ме накарах да го купя, аз към ще ми подарите нещо. Assuming it is not too busy, you might even meet Serona, the owner. Repairer. She is a charming hostess and a powerful witch. Тя е много силна вещица. Шефката на кръчмата. Тя тролове не ме притесниха чак толкова. Защото със сигурност не е много окей. Да. И което направиха тя с тролове. Какъв е този човек? И този гоблина не е ли от началото им? You said you could get to the child Taranrok. when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. I gave you Да, a да, distraction. I just watched a student Доктор take Роквуд. down your distraction. Само гледах как твоята Who's this тези child? ученичка, What are you not дето telling me? унищожи твоя дистракшн. All you Wait, need to yeah. know is that if you cannot get to the child, then you have no value to Да, ако не me. можеш да стигнеш до детето, не ми вършиш никаква работа. Да, айде да бегаме. Let's go. Че ти майма видяха. Did they see us? I don't think so. What was that goblin doing with Victor Rookwood? Какво правиш този гоблин за второ Ranrock is руко? working with Rookwood.
The goblin from the Daily Prophet. Да, I knew гоблина. I'd Знаех, seen че you съм го somewhere. виждала някъде. Сега тръгнаха Quickly, се let's отзад. get inside the three broomsticks. В кръчмата. Да се скрим. It's a treat to see you, Lord Gok. I shall Сирона. let you know if I hear anything. Thank Ще you, има такъв Sirona. You мъжки well. глас. Това е мъжкия глас, който съм чувал. И той си добър гоблин. Now, Интересно. what can I... Какво мога да направя за вас? There's a face I haven't seen before. Да, това е лице, което не съм виждал преди. It's my first time here. Тук съм за Welcome. първи път. Butterbeer's on me. Да бирите се от мене. Heard about the attack. Чехме за I shall be looking атаката. in on the other shopkeepers and residents shortly. Glad to see you two escaped injury. Thanks to this one, single-handedly took down a troll. Да, самичка Is that успя right? да победи Well трола. done. Thank you for this. My pleasure. I will say, trolls in Hogsmeade. Да, тролове в That's never Хогвартс. happened before. Не се е случило до сега. Something's not right. The only brutes we usually have to deal with are timely. Точно на време някой. Was that Lodgok I saw leaving just now? Your clientele's not what it used to be, Sirona. Да, не Not са to worry, хората Victor. ти... Once the такива two of you leave, сирона. the caliber of my clientele will greatly Да, improve. ще се подобрят клиентите ми след като ви I двамата wouldn't do that стръгнете. if I were you, Theophilus. Come now. No need for Да, няма theatrics. нужда от театър. I'm only here for this one anyway. Само за това съм така. My friend is enjoying a well-earned butterbeer. Only Тя want a за quick свежи word. бира. Perhaps you didn't hear me. Да, мисля, че не ме чу. Казах, I че said моята my приятелка е friend is busy. струднена. One would think you all had Има enough какво да bloodshed прави. for one Заета day. е. Come, Theophilus. Ай, The three broomsticks Теофилиас isn't what it used to be. не е като преди. Let's take our galleons elsewhere. Can't drink butterbeer forever. Не мога да пиш бира вечно. Добре, що? Seems you've made an unfortunate enemy. Да намерили сте си Watch your враг. back. Rookwood and Гаден Harlow враг. are worse than any troll you might encounter. Trolls, Ranrock, and Rookwood. What are you not telling me? Какво не ми казваш? I promised to tell you everything. But it's perhaps best I do that later. По-добре да го направя по-късно. I think that now might be a good time to head back to the castle. Мисля, че е перфектното време да... излезем тук. А, ето ги е. Не са тия чайци, се викам, той не е ли този. По-рано нагоре. Аз се кача нагоре, ми е интересно, кое има. Или реално има нещо. И има, да, една чанта. Където има... дрехи. Колко нагоре тази кръчма е. Естествено, аз не мога да вляза от тук. Мерихме си едни нови дрехи, вече си го обличиме. И ще махна тая роба, дето не ми харесва. Дай да се преобличим. Аз не ми харесват защо тия дрехи, дето ми даде тоз. Тоз тулуп. Да видим тия с как са. Трябва да махнем... Го махнем. И слидерински дрехи. С герба на слидерин. Да, са много готини. Другарко. I am certainly glad Sirona was there. Радвам се, And че that Сирона she беше isn't там. intimidated by thugs like Rookwood and Harlow. I want to understand what's going on, Искам да and I разбера hope какво you се will tell случва. me. But for the moment, we should return to the castle. Professor Weasley will certainly Professor hear about the Weasley troll attack soon if she hasn't already. Ще чуе за I don't атаката want на her to троловете и worry. не искам да се притеснява. Трябва да се върнем в общата стая за нощта, да се наспим. Избираме мапа на Хогвартс. Общата стая на Слизерините. Директно в нея да се телепортнеме.
Това ще бъде интересно. Малко са бавни тия телепортове, аз затова не ги харесвам. Защото те са бъдат fast travel, но са бавно травели. Да. Аз бих пътувал пеша. Защото е тъмно, нали? И сега на нас ще най-страх от тъмното, като пътуваме. Те е по-добре с fast travel. Ето сега така, както седим и чакаме на един празен екран да заредят 2-3 лоудинг скрина, за да можем да се намеря някакво превозно средство, защото със сигурност тук в тази игра ще има някакви превозни средства, да се движим по-бързичко. Не знам все още какви ще са, дали ще може да си вземем метла, да язем някакво животно, да бъдем истинска вещица. Няма да ясли. Но всичко с времето си е. Брат, моля да се зареди играта, а не да ме бавиш. Аз виждам, че играта е нещастна на Туара. Много ме бави. Видяхме Слизерин, видяхме всякакви. Ние директно се наспахме, ли? Но ми си много яко бухал. Това е нашия бухал. Добре дошли в Hogwarts. Аз ям ябълка. Оправиха се графиките и продължаваме. Къде е нашата следваща мисия? Това е въпроса. Трябва да се срещнем с професор Фик. Или да... Имаме совечна поща. Професор Фик, ела да ме видиш, намерих нещо, което видяхме в Гринготс. Добре, отиваме при професор Фик. Където обаче той е на някаква друга посока. Общата неща е доста голяма, с доста други помещения трябва да обикаляме, но просто е много затрудняващо да обиколим цялата такова. Сега директно змията да спъска и затваря вратата. Силно не е имало. Да стана така много яко, много рада. Насам. Lumos. Трябва това заклинание. Трябва да се оправят графиките, ако може. Явно играта на Туара има много тежки графики. Не знам, малко графиките са лоши в момента. Да, ето тук съм убеден, че трябва да има ученици в тази част. Няма. Lumos. Спалнаха само малко ученици. Revelio. Тук сме идвали, Revelio. Matty But doesn't there's seem it, to yeah. like having her. I'd hide in my common room for me. Hogwarts always has enough. Там горе пътинеш. Аз тут с този кода, да.
Това е някакъв пазел, интересно ми да го науча. Това е животно 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И значи ли, че на първото имаме 11 и 3, значи 14, а нас трябва 7. Нали? Да, 7 трябва. Седмото животно кое е? 3, 4, 5, 6, 7. Кучерно трябва така. Тук имаме кучер. Пък долу ни трябва 17. И ако това е 6, това е... не знам колко. Не е това. Пък това е 7, 8, 9, 10, 16 и нас не трябва първото. Което е това жълтинче. Приличаш на някакъв старец. Старчугата ли? Ако е старчугата, значи... Не е тъй както съм тъй. Добре, съжалявам, хора, нямам идея. Ще разберем някой друг път. Да, айде сега да се отворят и да дадем. Ще имаме работа с нашия скъп професор Фик, който на вкара в Hogwarts. Some kind soul help me. Това е много нисичка. Зенобия Ноки. Я да видим кой иска Зенобията. Are you alright? Don't you know who I am? И знаеш коя съм? Zenobia Noak. Зенобия The Ноки. girl whom everyone at school hates for no reason. Да, всички, които ме мразят. Да, защото всички ме мразят. Everyone hates you? Why? Because Hogwarts is full of bullies and spoil sports. Leander Pruitt's one of the worst. That Leander no-talent moon mind. I wanted to make some new friends, Искам and да so I направя brought my нови collection down to the common room. приятели. My gobstone collection, that is. I was hoping someone would want to play. Някой Are you може да иска да familiar with играе. gobstones? Не. Little balls, like marbles. Grand game. And if you lose, they spray you with a foul-smelling liquid. Gobstones. Да, звучи Sounds like a интересно. fun challenge. That's what I tried to tell everyone. Да, да се опитам да накарам всички. People can be so cruel. Всички могат да Just са because толкова they're много sprayed all гадни. over with smelly gobstone spit, Да, it's просто their own плюнки fault for на... losing. Imelda is one of the worst losers. Имел да е една от Everett and най-лошите. Astoria are terrible as well. And now those poor losers have taken my gobstones Те and ми hidden them взеха in very high places all гобстоните. over the school. Да, звучи гадно. Rather an overreaction on their part. I'll say. Anyway, I can't Не work out мога how to да get them разбера back on как my да ги own. намеря. I don't think I know the necessary spells yet. Не I мисля, need че знам someone, заклинанията, които да ми perhaps a помогнат. selfless and talented fifth year to help me. Да, той иска да ми каже, че аз да съм. I'll see what I can do. Да, ще ви I'd помогна. appreciate the help. If you do find all of my gobstones, do come and see me Да, again. ела да ме виж I'll be отново. back to playing Snake Pit and Jackstone by myself in no time. Тя си играе самичка. Тъпо. Не, няма да се занимавам с нейните гобстони. Искам да се занимавам с главната мисия. С професор Фик. Нямам време за случайни простоти. И давай. Давай все по-нагоре и нагоре. Имам fast travel до така. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. Ето се тази женичка да. Тя статуи и как ми коленичат направо. Горе имам пак мисия, интересно. Пак така странична. Да се качим да я вземем. Няма се да мина скоро от тук, или иначе. Hello there. Perhaps you can help me. Артур, помни. Hello. Were you calling me? Да, I пише ме. was, yes. Thought you might be interested in joining me for a bit of an adventure. Скажи да сме на Following a приключение. treasure map, to be precise. Slight respite from battling the odd troll, I should think. Asked Poppy if she'd be interested as well, but couldn't drag her away from her puff skein. I found може да two взема maps lying Poppy. about, both leading to locations around Hogwarts.
Care to have a look at one? Hogwarts. Following a Hogwarts treasure map. Да, Count me in. Wonderful. Hogwarts Сокровища. fascinates me. You can keep whatever treasure lies Да, at the end of your можно map. взимешь всичко, I'll be каквото satisfied намериш. just knowing where it leads. Искам да знам просто на къде... Very well. I shall take a look if I can find the time. Fair enough. Meet me back here if you find anything. Да, срещнем от тук, ако намериш нещо интересно. Някакъв динозавър, някакъв носорог, тук е статуята, врата до той. Нямам време за такъв работи. Тук е професора. Ние чатим просто, или? Professor, do you have time to chat? Имате ли I време да always have чатим? time for my students. Винаги How имам may I време за help you? учениците. I wondered Колко if I might време ask how long you've been teaching at Hogwarts. преподавате в Well, Хогвартс? it's been what now? 7 swift years. Time does fly because we have fun, essentially in my opinion. An eager, positive, and confident mind is the most open to knowledge, I find. Some of the professors may not agree with your approach. Well, each of Всех us си has има our собствен own стил. style, I suppose. Some in the teaching field believe that hard work and dedication are тежката the работа, only това е keys важно. to success. But they forget what drives those things. If one cannot fathom why some would expend energy on gobstones, then one is blind to the enormous power of play. And that's why you teach the way you do. Precisely. I strive to be the sort of professor that I would have enjoyed in school. Да, бих искал да My бъда такъв, experience какъвто was на мен би ми less харесало cheerful. да ми преподават. Perhaps you wouldn't be who you are without that experience. Нямаше да Had сте I той, received който a сте. more traditional education, well, enough about my student days. You are here now, and it would be a shame if you didn't enjoy it. Ако не I'll си do my best, прекараш по... Professor. Thank you for the advice. You are most Благодаря ви. welcome. Try to have a bit of Да, fun today. гледай се позабавляваш днеска. Добре, професора, няма проблема. Че обаче аз трябва да отивам при професор Фик. Нали? Нали? Много мразя такива черни екрани. Сега един черен екран, аз стоя и чакам. Да, към професор Фик имаме работа. Като долу има още някаква странична мисия, но нямаме време за нея. Значи стаята на професор Фик. Reparo. Си по-рекликинг на човека. Някакво писмо. Професор Фик, професор Финиас, Найджелс Бляк, директора. Чакай да видим сега. Новите ученици, 5 годишни, нали? Професор Уизли иска да си му ментор. Добре, айде. Виж професор. И сега, дай. Сега в неговата допълнителната страничка. Да чакам просто да се появи. Да, аз някакво сигурно съм спал на змета и той изведнъж е влязал вътре в стаята. Professor, Професоре, I'm glad to see you. радвам се да And I you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? Sir, the trolls were wearing armor. It had Троловете that dark носеха glow, броня. like the dragon collar. Goblin Като дракона. Гоблин Ranrock used it сребро. to control the dragon. Той е използвал той за да го And why контролира send trolls дракона. to... They were there because of me. Да, търсиш ме. I overheard Ranrock talking with Victor Rookwood. Ranrock was in Hogsmeade with Rookwood. The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me, and he would have, had Serona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened.
This is grave news indeed. Это именно лошадь. If Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault. Те искат тук което намерихме. They're Те after the искат той locket. нещо. You said you discovered something Вие in it. казахте, че сте открили нещо. Yes. I discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared. Като го Clever прочетах на enchantment. глас, It's a map of Hogwarts, to be sure, but I do not know where it leads. It leads to the library. и The библиотеката, restricted section, to be забранената precise, секция. and a bit beyond. И малко зад I нея. see traces of magic there on the Виждам map. магия там. I suspected you would see something. Shall we go? I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find there as well. But if our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything, it's that the path we're on is terribly твърде dangerous. опасно е. I'd like you to work with Professor Hecat a bit Искам да before we поработиш с continue. професор But Хекът. sir, how dangerous could the library be? Perhaps we're only after a book. Опасна може да е Perhaps we библиотеката. are only after a book, but we should be prepared for anything. Трябва да сме готови за Once you've абсолютно honed всичко. your defensive magic further, come and see me. Като си готова с I'll let Professor Hecat know to expect you. защитната си магия, ела при мен пак. Долу някъде. Долната стая. Don't get too greedy simply because you had one. Ръкам на професор Хекът. Lumos. Като ще умра направо, ако съм метнал тук, като беше инцидент. Ще ме по-добре. Rhinoceros skeleton. I'm on the right track. Нямам ти тя с команди да искаш. Трябва да кам на професор Хекът да научна още заклинания. I'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor. Good. Professor Fig indicated a certain urgency to Like a completing special. your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell, handy for lighting torches, burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who would wish to do us harm. Sounds versatile. Quite. But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio. Кога ще почнем да работим над Инсендио? You know where to find me once you've finished. Какво иска сега тази жена? Seems crossed ones isn't as secret as it's believed to be. Вера трябва да изпълням, но... Аз мисля да се върна директно след малко, когато съм там. Да не карам като нормален.